Има много такива, с които да те обсипя рими. Има много такива, с които да те ощипя сили. Имам ги, но започнах да губя аз търпения, мили. Хора, аз ви мразя с малки изключения, чули. Омръзна ми от фалшиви хора, цяла рота пули. Съм фампа, след като бях жертвата в живота. Години минават, но не ме променят, щот не искам. Роднини съдят ме, извън системата натискам. Това, което съм видял и постигнал в живота си, е нещо, за което известните продават себе си. Ях на ниско, после високо, после на дъното, а без поко останах себе си. Дори когато беше най-дълбоко, видях ги пичките и чичките, с паричките и количките. Също и тези, които на масата броят тухичките. Казвам, махайки кавичките, да го духат всичките. За разлика от животните, самия бах ти антипатичните. Кой си? Що ми сам се мразиш нощем за това? Какво си? Търсиш отговори, но не си задал въпроси. Не си богата, лош си, нито беден, щом краката ти са боси. Разбрали или проси? Кой си? Що ми сам се мразиш нощем за това? Какво си? Търсиш отговори, но не си задал въпроси. Не си богата, лош си, нито беден, щом краката ти са боси. Разбрали или което бях, за това отварям нова страница. За още рани няма място вътре в моята раница. Труден за обичане съм, знам, но това видял съм. Като огледал, отразявам каквото преживял съм. Да, не можех да говоря, просто издавах разни звуци. На кълбо се свивах, виках, стиснал своите юмруци. Някои думи са способни да ни убият за секунди или да ни подлудят и много нощи да сме будни. Такива преврати в живота често са ни причинени от предателство на хора, които са ни приближени и на които вярвали сме и пуснали сме в нашите вени. Оставили сърцата си в тяхните ръце студени. В моменти като тези често не можем да повярваме как толкова лесно ни предават, чак се изненадваме. Предадени и изоставени, измамени, сякаш чужди сме били за тях и просто сме забравени. Кой си? Що ми сам се мразиш нощем за това? Какво си? Търсиш отговори, но не си задал въпроси. Не си богата, лош си, нито беден, щом краката ти са боси. Разбрали или проси? Кой си? Що ми сам се мразиш нощем за това? Какво си? Търсиш отговори, но не си задал въпроси. Не си богата, лош си, нито беден, щом краката ти са боси. Разбрали или проси? Сега поставени от двете страни, сам можеш да разбереш, че ако не можеш да направиш добро, по-добре не прави нищо. Без значение дали си богат с бедна душа, или си беден с богата душа, или може би си рядко срещаната перфектна комбинация. Ако не можеш да направиш добро, то не прави лошо никому. Рано или късно всеки плаща цената. Много ясно. Що ми сам се мразиш нощем за това? Какво си? Търсиш отговори, но не си задал въпроси. Не си богата, лош си, нито беден.